Защото за стилът няма сезони. А Code Fashion TV е винаги на мода. И дори в кухнята не забравяйте да облечете любимата си рокля. Отворете гардеробите и сърцата си за нови тенденции и нови емоции. Останете се през новата 2021 година да постигнете най-добрата версия на себе си. Весела Коледа и модна нова година! Бъдете добри и не забравяйте да бъдете различни. И никога не позволявайте на детето в душата ви да порасне. Честита Коледа и модна нова година!